Традициите са си традиции и трябва да се уважават. Думите на Вежди Рашидов и последвалото извинение ни даде повод да проверим как се прави типично българският и невъзможен за превод предмет чеп за зеле. Размисли по врачански със специалното съдействие на репортера Маргарита Стефанова и Бай Стоян. Неоформени пачета, ще направим един чеп за зеле. В бачварската работилница на Бай Стоян от село Боденец, чеп за зеле се прави за по-малко от половин час. Някога майсторът дялкал чеповете на ръка, сега на струп и все по-рядко, защото нищо не е като едно време, когато за всичко се искало чалъм, а зелето втасвало само в бъчви. Слага се и царевица. Но да се върнем на чепа. Той се прави от сладка и мека дървесина, като череша, ябълка или круша, казва Бай Стоян. Защото са по-плътни, по-приятни и не издават никакви аромати. Както мъжът и жената не могат един без друг, тъй и чепът се състои от две части. Едната част е женската част с център, дупка, а другата е мъжката, която затваря. Какъвто и подтекст да търсим в чепа, истината според Бай Стоян е една. Това, че е просто, няма нищо сложно в него. От тук тръгват асоциациите с човека. Соня, който и за чеп за зеле не става. Върши някаква дейност, но тя не бие на нищо и тя не отговаря на това, което прави. Калпав ли да го кажа? Търсим смисъла и на градския пазар, където чепове няма, но има зеле и народ. Чепа е нещо просто и той човека, щом не може да стане за чеп, за зеле, значи той е прост. Защото абен, порождение. Всичко си индивидуално, според човека. Не може цял народ да се обижда. Етимологията е ясна, но никой не се идентифицира с нея. Най-лесно се пренася върху политиците. Например, има хора в нашето управление. За да сме така на този хаос, има много от тях, които чепове за зеле не стават. Ние трябва да сме демократични, но трябва да сме малко патриотични. Да милеем за майка България. Всеки се интересува лично от което е той. От себе си. Не се интересува от ближния. От съседа. След 20-тина дни, когато зелето му втаса, Бай Стоян ни кани да го опитаме. Вкусът, който добре поддържаната и затапена с дървен чеп каца дава, не може с нищо да се сравни. Прост, но полезен предмет. Няма с какво друго да го замениш.